Разговарям с доктор Стоян Алексов, председател на Българската асоциация по патология, експерт в патоанатом, който беше нашия участник в международен вебинар, свързан с коронавирусната инфекция и гледната точка на патолога, споделен опит на много патолози от Европа. Доктор Алексов, какви са основните изводи и какви са проведения вебинар? Проведеният вебинар в петък от 5 до 7 след обяд имаше основна тема какво се случва в отделенията по патологоанатомия и какво трябва да се направи, за да може да се предотврати така наречената пандемия и дали имаме точна информация, дали става въпрос за пандемия, дали става въпрос за микроепидемия, дали наистина убива вируса, как убива, какъв е механизъм, какви са гледните точки във всички органи и системи. Хубавото в вебинара е, че той беше проведен от Европейската асоциация по патология. В нея участваха представители от Италия, Испания, Франция, Германия, Швейцария. Имаше доста интересни въпроси, които бяха разисквани и най-важният въпрос е какво се случва в Европа с така наречената коронавирусна инфекция. Не епидемия, не пандемия, а инфекция, защото много неща се чуха и общо взето доста неща бяха казани, но в крайна сметка най-важното, от което хората се страхуват, е да не умрат от коронавирус. Най-важният извод, който беше направен от всички патолози в Европа, е, че направените аутопсии в Германия, Италия, Испания, Франция и Швейцария не потвърждават, че този вирус е смъртоносен. Има ли нещо специфично, което да отличава хистологичната картина от картината на други вирусни инфекции, респираторни и прочие? Аз зададох точно този въпрос на професор Мох, защото той представи хистологичните картини на починали от белия дроб, включително електронни микроскопии, много задълбочени анализи, които ние не можем да ги направим в България. Дали това, което той е намерил, тези хиалинни телца и мембрани в ендотелните клетки, защото се счита, че вирусът води до ендотелит, възпаление на ендотела на белодробния паренхим, какво се случва с първо и второ ниво на алвеоцитите и дали има някаква разлика между починал от коронавирус и починал от сезонна грипна епидемия. Той каза, че на този етап това, което той вижда, няма никаква разлика между една вирусна инфекция на аутопсия и една починал от COVID-19 и починал от сезонно възпаление. Сезонен грип, по-точно, вирусно възпаление. Но има много съществена разлика, която е много важно да се знае. Двамата представители от Италия, това беше три въпроса зададох, които според мен бяха важни, дали има специфично моноклонално антитяло, което ние може да го използваме в патологията, за да докажем, че това е коронавирусна инфекция. Такова моноклонално антитяло няма. Има ли друго моноклонално антитяло, което да покаже, че ние, патолозите, може да диагностицираме коронавирусната инфекция на аутопсия, на биопсия? Такова нещо няма. В България ние имаме 3 аутопсии, направени са от доктор Ния Сърбянова. Тя е завеждащ отделение по клинична патология на Пирогов, изключително качествен патолог, изключително знаещ и можещ. Тя създаде същите въпроси, помолиме в моето участие да задам същите въпроси на експертите от Италия, от Испания, защото там е големия бич, така да се каже. Няма специфични моноклонални, няма нещо специфично. Това, което всички патолози, които са правили аутопсии, е, че няма починал от коронавирус. Повтарям, няма нито един починал от коронавирус. Защо? Нали, всеки един сега човек, който ме слуша, ще каже, това нещо не е добре.
Имаме си критерии, стандарти при поставяне на диагнозите, както на биопсичен материал, така и на некропсичен при аутопсии. Протоколите казват следното: първично заболяване, вторично заболяване, третично заболяване, причина за смърт. Когато кажем, че пациент е умрял от коронавирус, това означава, че коронавируса е довела до интерстициална пневмония, която в последствие е довела до смърт при отсъствие на други заболявания в други органи и системи. Такова нещо на този етап не е намерено, не е видяно и никой не е докладвал. За мен излиза така един първичен въпрос още от самото начало на коронавирусната инфекция: неадекватното поведение на Световната здравна организация. Такова нещо за първи път ми се случва от моята близо 30 годишна практика като доктор. СЗО да обяви пандемия преди да има данни за такова нещо. И то не е епидемия, а пандемия, защото пандемията означава, че хората, заразени от коронавирусна инфекция, ще умрат много, както бе декларирано от много държавни ръководители в целия свят. Да, но ние патолозите сме тези, които не могат да ни оплашат от умрял човек. Нали? Ние всеки ден се занимаваме с умрели хора. Казвате, че има манипулативно предаване на информацията. Абсолютно манипулативно представяне на информацията, нищо общо с реалността. Даже коронавирусната инфекция, която колегите вирусолози в света, защото ние в света, нали, България не е точно така, но в света затова се работи в лабораторен сектор, където има всякакви лаборатории и си говорят колегите. Затова беше важно не аз да кажа какво мисля по въпроса, защото аз съм никой, де-факто. Важно е колегите, които имат много опит, които работят заедно с вирусолози, с бактериолози, с инфекционисти, на какво становище са, и тези, които са починали, дали наистина са починали от коронавирусна инфекция, а не с точния термин е, че многото починали и в Италия, и в Испания, и в Германия всъщност умират с коронавирусна инфекция на фона на изключително тежка обща картина. Коректно ли е да се направи едно такова сравнение, така като ви слушам и хрумва? Всяка година ние имаме сезонен грип. Да. Грипна епидемия, който засяга, да речем, 200-300 хиляди души прекарват в нашата страна грип. Ние можем да го докажем грипа. Лабораторно можем да установим при всеки един. Може ли да кажем тогава, т.е. ако подходим както подхождаме към коронавируса, това означава, че всеки човек, на който сме доказали, че е имал грипна инфекция, е починал независимо от какво в този период, да го припишеме на грип. Ние вероятно ще получим същата картина, която получаваме от коронавируса. Ами не, напротив. Имаме много голяма разлика от сезонните грипни епидемии и коронавирусната епидемия. От сезонните грипни епидемии умират наистина млади хора. Това е огромната разлика. Докато от така наречената коронавирусна пандемия нямаме умряли млади хора, което е огромна разлика. Защото едно е да намериме един вирус, който е причинил смъртта на млад човек и нямаме други заболявания, а друго е да не намериме такова нещо и да кажем, примерно, че той има инфаркт на миокарда, има диабет, дългогодишен диабет, годишна хипертония, човек е на 78 години, почти няма орган или система, която да не е увредена, и ние да твърдим, че тази коронавирусна инфекция е изключително трудна за лечение. Такова нещо не се случва. Тоест, коронавирусната инфекция е инфекция, която не води до смърт, а грипните епидемии водят до смърт. Разликите са огромни. Имах предвид, че един човек с инфаркт и грип също би могъл да бъде приписан, че смъртта му се дължи на грипа. Както приписваме в момента на коронавируса, нали така? Точно така. Значи в момента има точно такава една офанзива на тотална съпротива на всички патолози в Европа, в Китай, Австралия, Америка, като цяло Канада и Щатите, че са притискани колегите патолози да пишат, че след като
пациента има коронавирус, причината за смъртта не е нищо друго, освен коронавирусна инфекция, което е доста стресиращо за мен, защото ние си имаме протоколи и трябва да спазваме точно определени изисквания при аутопсия. Още повече, че когато се направи една аутопсия, се взимат некропсичен материал от всички органи и системи. Те се вкарват в парафинови блокове и тези парафинови блокове след 100 години може да се изследват отново от други патолози, да кажете, бе, тези патолози преди 100 години са били много зле. Тоест, ние нямаме абсолютно никакво право, ние трябва да сме абсолютно безцеремонни с диагнозата, защото нашите диагнози могат да бъдат проверени и след 100, и след 200, и след 300 години. В случая СЗО направи така, че ние да не правим аутопсии. Въпросът е защо те не искат ние да правим аутопсии, при положение, че ние трябва да докажем колко е вирулентен този щам РНКОВ, че той наистина убива. Но явно СЗО има доста добра информация, че този вирус не убива. Всъщност това ли е причината в България да не се правят аутопсии? Точно така. Те следват препоръките на СЗО, но за наше съжаление ние спазваме препоръките без да въобще да се замисляме, но държави като Германия, като Франция, като Италия, като Англия, те се усъмняват, колегите са казали, не, ние трябва да сме сигурни, когато пишем нещо и когато го казваме, че е така. И разбира се, когато имаме информация от държави като Италия, като Испания, като Англия, като Германия, Швейцария, нали, които казват, ние не намирахме, вие намерихте ли някой, който е умрял от коронавирусна инфекция? Нали, тогава вече започваме да си задаваме международно въпроса за какво точно става въпрос. Къде е проблема? Кой прави проблема? Днес беше разпространена в медиите една инструкция на Световната здравна организация, от която се вижда, че те дават указания на здравните власти във всички държави. Всеки случай, в който има открит коронавирус, нали, позитивен PCR тест, всеки такъв случай да бъде обявяван за инфектиран и съответно починал от коронавирус, независимо от наличието на други заболявания. Това потвърждава, нали, тезата, която ви казах. Това е документ, който е излязъл от Световната здравна организация. Аз не знам дали това е с някаква епидемиологична цел, с оглед да се разбере истинския мащаб на проблема, но дори да е така, начина по който се прилага води до създаване на паника в целия свят едва ли не, защото обявяването на всички случаи като починали от коронавирус придава характер на разпространението на инфекция, който плаши хората, започва да изглежда като опасна инфекция, тя всъщност не е такава, смъртността изобщо не е толкова висока. И може би СЗО трябва да изясни тия си политики. Мога да направя едно сравнение с предишната вирусна инфекция, която беше януари, и след това коронавирус, просто разликите са огромни. През януари и февруари наистина починаха млади хора от грипна епидемия, която беше много агресивна и наистина починаха и деца, и хора в работна възраст, така да се каже, докато тук имаме съвсем други измерения, които нямат нищо общо с реалността. За мен това поведение на СЗО е престъпно поведение и се подписвам с две ръце, че е абсолютно недопустимо Световната здравна организация да създава хаос в целия свят при положение, че няма никакви данни за такова нещо. Ние доста години сме работили с инфекционистите. В България те са едни забравени хора. Както и ние сме забравени, така и инфекционистите. Няма пътеки, виждате затваряни болници, плюс това трябва ние самите да сме доста точни, защото един интернист, ако той не е инфекционист, той е слаб интернист. Нали? Ние знаеме, с теб сме завършили медицина, че ние работим в момента медицина на веществените доказателства, затова аз питам СЗО, къде са вашите веществени доказателства? Защо не искате веществени доказателства? Веществените доказателства за смъртността са тези, които се подават от патолозите. Ние имахме такава програма още от 90-те години, където доцент Чавдар Георгиев, когато почини някой от ХИВ,
нали, от СПИН, той ходеше, правеше аутопсия, взимаше се от всички органи и системи, за да се види каква е увредата. Ние вече имаме доста интересни разработки, информация за това какво се случва с ХИВ, с туберкулоза, която е особено опасна инфекция, с много други инфекции, с които ние се сблъскваме всеки ден. Патолозите и от Германия, и от Швейцария, и от Франция атакуваха постановление на Здравната комисия към Европейския парламент, че ние трябва заради коронавируса да спазваме тази директива за особено опасни инфекции, но ние имаме такава директива, то не е директива, то си е една препоръка, която е от 1919 година, след така наречения испански грип, когато 10 до 12% от населението умря от него, т.е. активно работещото население между 10 и 50 години. Това е наистина смъртността, която може би те са искали да имат. Или аз не мога да си представя как може да се говори за смъртност, при положение, че данните са абсолютно различни. Ето сега в момента имаме 70 хиляди починали. Какво значи 70 хиляди починали над 70 годишна възраст? Нали, тук вече разковничето е, че наистина трябваше да се направи аутопсия на всичките тези починали възрастни хора, да се види защо те са починали от коронавирус, каква е причината от или с, нали, какво е довело до това състояние. Тоест да се върнем назад, защото има суспекции, които казват, че коронавирусната инфекция в Италия е довела до толкова смъртни случаи при възрастни хора благодарение на това, че те са били вакцинирани с ваксина за H1N1, която смъква имунитета на възрастните хора и оттам вече се причинява, нали, тази голяма бройка на смъртност. Но това трябва да се каже, че всъщност благодарение на такава ваксина или друга ваксина, която е дадена на възрастни хора, се стига до смъртност. Това може да се изясни, но за целта то може би още има време да бъде изяснено. Още повече, че ние сме хора. Специалистите да изследват, а не да им се... Ама разбира се. Сега може би пропускаме основни елементи. Например, чрез аутопсите ни може да вземем голямо количество белодробен натъкан за изследване. Ще направим нашите изследване, но повече от 80% от тези парафинови блокове, те ще си останат. Може би след 20-30 години, когато има друга такава пандемия или епидемия, микроепидемия, ние може да направим съпоставка на белодробната картина, хистологичната, от тогава и сега и преди, защото коронавирусна инфекция, ако не знаят, хората има от много отдавна. Това, което всъщност от Китай ни предоставиха нашите колеги, китайските патолози, е, че има от 2002, 2003 епидемия, 2007, 2008, 2013, 2017, 2018. Нали, каква е разликата между тези епидемии и тази епидемия? Нали, не говоря категорично за пандемия, защото ние нямаме никакви данни за пандемия, затова за мен е абсолютно неоснователно твърдението на СЗО, че нещата са много зле и просто такава реклама на един вирус никога не съм виждал. Аз не знам дали това е от липса на професионализъм или някакви други причини има да го правят, но очевидно е противоречието в поведението им. Аз ми се ще да завършим с един друг аспект, който е много важен, пак свързан с коронавирусната инфекция, за начина по който всичко това, тази паника, тази концентрация на целия ресурс в посока на коронавируса се отразява пък на хората, които не са с коронавирус, но си имат своите заболявания, хронични заболявания, онкологични заболявания, хора, които имат потребност от медицинска помощ и хора, които сякаш са потърпевши от това, че целият ресурс на здравните системи се насочи към коронавируса. Те се страхуват да ходят на лекар, здравните власти забраниха профилактични прегледи, забраниха планови изследвания, планови операции и това може да се окаже в един момент дори по-тежък проблем от гледна точка на общественото здраве, отколкото самата коронавирусна
инфекция, искам да кажа. Казано с две думи, могат да умрат повече хора от други болести, отколкото ще умрат от коронавируса, за това, че здравната система ги заряза за няколко месеца и не се занимава с тях. Това не е 100-200% е сигурно, че си прав. Абсолютно категорично мога да заявя, че това твое твърдение е абсолютно вярно, защото ние всички знаем, които работим в онкология, че стресът намалява имунитет. Така че без изключение всички хронични заболявания ще бъдат обострени. Всички инсито карсиноми, да не кажа айде всички, но над 50% ще станат инвазивни. Тоест тази епидемия не е толкова епидемия от вирус, която като епидемия от насаждане на страх в хората. Не всички са патолози като мен, за да могат да разберат, че това не е нищо особено. Ето такъв пример сравнителен. Как е било преди да се обяви отношението към работа, защото работа, как се е променила след това? Беше редуцирана с около 90%. В някои болници се стигна до 100%, в други болници 50%, но общо взето минимумът е 50%. Аз само ще ми позволиш да поясна, значи патолозите са последната инстанция в медицината. Нали, аз казвам, това е Върховния касационен съд. Нали, те дават окончателната диагноза. Казват, това е или не е рак. И всъщност всички изследвания, когато отидеш на преглед и се установи, докато не се произнесе патолога, това е съмнение, че имаш един или друг или трети вид рак. И всички профилактични цитонамаски, биопсии и прочие, всички отиват при патолога, за да той да се произнесе има или няма, злокачествен или не е злокачествен. Това е ключово за диагностиката и след това за лечението на тия заболявания. И сега, ако такива препарати не постъпват при патолога, това означава, че хората не се диагностицират и съответно няма да се лекуват, нали така? Точно така е. Патологията включва цитология, хистология, имунохистохимия и молекулярна патология. И това е поредната, примерно, на едни цитонамаски, които ние препоръчваме, примерно при жени, които имат проблем, да направят контролна цитонамаска на 3 месеца, те отложат 6 месеца, ако примерно жената е била с някакъв риск от развитие на карсином, вече го е развил. Което означава, че ние вместо да дадем 5 лева за профилактика и да отстраним проблема рано, ние създаваме още по-голям проблем, както медицински, така и финансов, така и психологичен. И риска, нали, хората не идваха, защото се страхуваха да не бъдат заразени, но ти каза нещо много важно. Ние сме като касационния съд. И в този ред на мисли, представи си, че примерно както СЗО каза ми, той като е от коронавирус, той си е умрял от коронавирус. Това означава все едно, да кажем, съдията да каже, ами този човек е бил разстрелян с 10 куршума, обаче нека да спреме, нали, съдопроизводството, защото той се е самоубил. PCR му е положителен. Да, и PCR му е положителен и още по-вероятно той е умрял от коронавирус. Ние имаме доста такива случаи, фрапантни, даже в Щатите, бутнат човек от автобус, тежка черепно-мозъчна травма, 4 дена лежи в интензивен сектор, но PCR му е позитивен, съответно той бил умрял от коронавирусна инфекция. Такива безобразия, тежки, това не е медицина. Аз това, което ме притеснява, мисля, че и ти ще го споделиш с мен, че след като свърши тази простотия, защото това е уникална простотия с този коронавирус, ще има един доста голям отлив на доверие на пациентите към лекарите. Да, това е нещо, което не мога да го измерим сега, но може би ще... Да, това ще е един голям проблем в бъдещето, защото ако, нали, айде изключим, че ние сме лекари, обаче как би се чувствал ти, ако като някой ти каже, бе, знаеш, аз мога да направя всичко, ще оперирам, ще го излекувам и в един момент, бе, ти не можа да се опреш с една коронавирусна инфекция, пък ще ми говориш тук за тежки неща, каквото е карсиноми и така нататък. Ние имаме даже това, което в момента искам да уточня, че ние работиме
карсиноми, причинени от вирусни инфекции. Ама никой не го казва това нещо. Има много повече, даже в белия дроб. Имаме пациенти, които имат карсином на белия дроб, който е причинен от човешка папилома вирусна инфекция. Някой да е казал, че има някакъв проблем. Не. Някой да е казал, че, примерно, ето сега казват, пазете, слагайте маски. Ами, някъде от порядъка на 1,5 милиона пациента годишно умират от карсином на белия дроб, причинен от тютюнопушене. Някъде да излезне една наредба, че е задължително всички трябва да спрат да пушат. Ако мисля си, ако се окаже наистина, както изглежда, че тази инфекция, реакцията срещу нея е непропорционална, ненужна, създадената паника е абсурдна, може би съществува още един риск. Ако след година-две се появи наистина опасна инфекция. Аз също се опасявам от такова нещо. Казваш, нали, че хората няма да вярват, ще кажат, вие така говорихте и за коронавируса, па се оказа, че няма нищо. Точно така. Може последиците да са и от такава гледна точка може да има неблагоприятни последици. Аз съм говорил с колеги, които също са вирусолози, които се занимават с такъв тип изследвания, че глобалното затопляне ще отключи някои добре заровени или добре замръзнали вируси в някои части на света, с които човечеството никога не се е сблъсквало. И тогава ще станат страшни нещата. И след като вече един път сме излъгали хората, ние сме отнели доверието им към нас. Ако наистина се случи такава ДНК-ова инфекция, не РНК-ова инфекция, тогава какво ще правим? Ето един елементарен пример е, че примерно Ебола, която знаеме за какво стана въпрос миналата и по-миналата година, нормално това не е инфекция, която засяга човека. Тоест, тук трябва да малко да видим как ще проработи американското законодателство, според мен, по отношение на това как се манипулират вирусите или какво се прави, за да се направи така наречената ваксина, защото ваксина срещу РНК вирус няма да се направи. Това е 100% сигурно. Въпрос е какво прави господин Бил Гейтс с неговите лаборатории. Дали наистина прави ваксини или прави някои други неща, но все пак нека да оставим този въпрос на ЦРУ, КГБ и другите известни. Да останем на полето на медицината. Това не е наш въпрос. Да оставим конспирациите на конспираторите. Може да разберем, може и да не разберем как стоят нещата. Така или иначе, както и да стоят нещата, нашия проблем си е наш проблем с това, което става. Аз много ти благодаря за този разговор. Ще го направим така в достояние на широката общественост и ще споделим пак. По-важно за мен е последното изречение. Няма починал от коронавирус. От коронавирус. Има починали с коронавирус, но не и от коронавирусна инфекция. Няма нужда нито от пандемии, нито от епидемии. Това казаха нашите колеги от Испания, Италия, Швейцария, Германия и Франция.